приятно ми е да дам микрофона на ръководител на групата, Сашко Анастазов. Добре дошли в Семитли. Какво представяте? Весели гаврани, имаме мала хореография. Значи, ловджи, заек, пошто гавраните знаеме дека се... Пошто гавраните знаеме дека се чистоши. Да, да, на природата. И имаме хореография слична на тоа. И имаме едно оро, што го играме кај на свирика гавра грачи. Да. И поради тоа е така и направено. Имаме заек еден, ловчи и веселите гаврани. Иначе групата ни се вика Зајко Кукурајко при фолклорен ансамбал Вила Зора од Велес, Република Македонија. Да се живи и здраве и до година пак да дойде!
Още веднъж да изпратим със силни аплодисменти карнавална група при фолклорен ансамбъл Вила Зора, град Велес.